малко време и се приближава вече планината. Ето я там в далечината. Не знам дали се вижда добре, но това е. Малко слънцето напича точно по обяд, но натам сме се запътили. И там има някакви атракции отляво, някаква водна парзалка. It's nice here. It's a restaurant or no? It's a water park. You can just slide around a lazy river on a float or go down those water slides. It's kind of like some of it is like a roller coaster on water. Гледайте, какво забавно нещо имало тук. Не знам колко видяхте, ама то е като увеселително нещо, като мини Дизниленд. Тук отдясно какво има? Разни складове. Та имаше едно градче, симпатично минахме, ама може да има още някакви тук къщички, нещо да се види по-интересно, но общо взето всичко е едноетажно. Ако забелязвате, само банките са по 3 етажни. Кметството и то е да толкова, всичко друго е на по 1 етаж. Ето е планината, облачета, дано да е хладничко тамче. Ето колко е градуси. Чакай да го обърнем в... Ето това е в момента. Не е трагично. Ето тук някакво магазинче. Сега сменяме, отиваме някъде другаде. What's the name of this town? We're in Red, or cruising to Redlands. Redlands? Значи това се казва Redlands тук. И аз не ги научих за толкова години, ама това е някакво хотелче тук. Чай, това как се спря точно, че не мога да ви покажа хотелчето, но няма значение, за хотелче не. Да, има куче отзад, между другото, ето едно куче. Норбърт? Say hi, Норбърт. Норбърт? Норбърт, че ходи на разходка? Да, на разходка, Норбче, да. Ето, надявам се да се вижда планината. Тя е много висока. How high was this mountain? Well, parts of it, like on the backside of one of the passes, is at almost 9,000 feet. It's over 3,000 meters. Да, значи 3000 метра е висока, доста висока. There's camps that are almost 4,000 meters. Значи тук е някакво градче, ще остава да го разгледаме. Той аз не го знам това градче. Виж кой е зеленичко и симпатичничко. Една запослалня. Айде празно поле. Това не е много симпатично, като го гледам. Почна симпатично, ама нещо е запустяло, ама няма значение. И такива места е интересно да се гледат. Ето типичната американска барака. За по 200 000. Ето това са бараките и ние горе-долу в такава барачка сме. Ето и това е квартал с жилищен квартал. Това са все едно, всичките са ете такива. Тази къща беше хубава с камъните. Но пак повтарям, всичко едноетажно. Аз като трябваше да ходиме за постил в Лос-Анджелес и там някаква сградата, в която ходихме, беше към 40 етажа и ние трябваше да се качим на 30 и някой братче.
там да слагаме печата и като седиме да чакаме на опашката на гишето и като гледам през прозорците навънка и то толкова високо. Аз не съм била никога на толкова високо. 30, не помня кой етаж беше. Направо се притесних, викам сега, ако стане някое земетресение. Аз такива си мисля глупости. А тук няма такива. Знам, придобихте ли впечатление от средното американско селце? Селце, те всичките са по 80-100 хиляди и са залепени едно за друго. Както и ние сме залепени за 3 всъщност от трите страни. Има пак такива малки. Аз не знам, защо не ги обединят в едно и не направят едно кметство, мине 4 кметства, за всеко по различни. Глупости на търкалет. Ето тук така по-симпатична част от градчето се наблюдава. И тук пак така полета за постели. Няма кой да ги застрои, за съжаление. Ето от другата страна малко зеленинка. Тук зеленичко, много симпатично. Аз обичам зеленината. То тази година и още въобще не са ударили жегите. Това 35 градуса е търпимо. Август, септември може да стане над 40, което е тански неприятно. Да, това е симпатично. Това тук е като техните пазарски центрове. Едно каре от всичките страни оградено с магазини и паркинг по средата. И най-различни магазини има, като почнеш педикюри, маникюри, дрежки, ресторанче, за касетки, за CD-та. Всичко, което може да си представиш, струпано в това каре. И това според мен е доста добра идея, защото като идеш там и си свършиш всичката работа, каква ти трябва. Нали, там фризьори, козметици, за дрежки, за гащи, за... Примерно до нас това карето, което има за автомобили, даже части за автомобили, такива разни работи. Без всеко каре си е различно, то зависи кой е взел под наем магазина. Има за цигари, за алкохол, такива най-различни неща. Ето тия кооперации, които гледате в момента двуетажните, това не можеш да го купиш, в смисъл това са само за под наем. Тук само под наем живееш и наемите са около 1600-700 на месец. Даже не съм сигурна дали в този наем влизат и разходите, там електричество, вода и такова, или е отгоре върху това. Според мен всеки комплекс си е различно. That's what a lot of California, or this area used to look like, out of grapes or orange trees. Тук отляво е някаква оранжерия с портокалова градинка и това така е изглеждала преди Калифорния, само с такива градини, с портокали, с грозди. Сега вече не изглежда точно така, защото застроиха много от тия полета с разни къщи, които сега станаха непродаваеми. Сега може би трябва да ги бутнат и да засадат пак гроздата и портокалите. Изродска работа. Това хубаво районче тук. Ето ги хубавите, скъпите къщи, деца са по половин милиони нагоре. Да, ето това, например, двуетажното. Тия са скъпи къщи. Двуетажна ли е над половин милион върви? Ето е планината. Това градче е голямо, бе, it's a big town. Ето ги скъпите къщи пак. Да, това е хубаво, ето ги са хубави райони вече. Да, то се личи. Ние, разбира се, не живеем в такъв. За съжаление, но какво да правиш? Ето пак такова бизнес център. А тук има и болница за кучета. Всичко е магазини тук и всеки си намира удоволствие за душата. Типична макдоналдска закусвалня. Като гледам, никой не се е наредил, ама то сигурно има още 5 закусвални на този паркинг.
Ако мога идва една бензиностанция да ви покажа колко е бензина, ама няма да може сигурно. Не може да се видя. Ето го, 3,79, ако видяхте най-скъпия. 3,79 за 4 литра почти. Така че горе-долу се връзва по-малко от 1 лев за литър, нещо такова. Сега не ми се смята. Абе точно лев за литър, не долар за литър. Защото той е 3,6, точно така. Е много сложна сметка, направо ме изтощи и спотих се. Айде тук пак скапам квартал. Абе да нови е интересно това филмче, надявам се. This is nice, what's this? Това беше някакво ресторантче беше. Много симпатично, така направено в този стил, Дивия Запад. Like old western. Да. Some of this stuff here is pretty cool. Абе тук през 2 метра ресторант. Егаци. This Redlands every 5 meters restaurant. Well, this is Mentone, it's another little town. Значи сега сме в друго някакво малко градче, вече Redlands е приключил. Еми ще го спра пак, ако видя след малко нещо интересно, ще го пусна пак. Айде, чао за сега. Пристигнахме в подножието на планината. Тук е зеленичко, както виждате има и изгорели дървета, имаше голям пожар тук преди 2-3 години, някакъв ужас беше, изгоря всичко. Ама сега пак е поникнало. Ето натам е. Натам всъщност отиваме. Това е хубаво тук на планината, облачно е, нема слънце, нема пек. Абе Кефи казва ми е само на 40 минути от нас някак. Много е хубаво тук. Тя се казва планината голямата мечка, така се казва Big Bear. Защото сигурно има големи мечки тук. Are there any bears here? Dogs, they might roam around at night. They'd be able to come out at night. But имало мечки. So therefore they named the mountain Big Bear? Да. Значи на бабите Меци е кръста на планината, но много е хубаво тук. Просто това зеленото ми радва окото. Това беше изгоряло, само стърчаха разни изгорели стволове, беше много депресавско. Той като гледам сега повечето е храсти и такова, още няма големи дървета, такива хубави борове изгоряха. You are not supposed to drive here. I know, but you can. Just let traffic by if they want to be in a hurry. Ето, виждате ли там изгорелите дървета? Ето ги. И това е подножието. Той има бая качване. Не знам дали ще се качваме догоре. Сега след малко трябва да спреме да се изпикае кучето. И ми пак ще го спра. Ето там отиваме в дъното. И като стигнем някъде на по-интересно, пак ще го пусна.